И така, твой ден продължава. Мой гост е Михаил Миков, бивш председател на парламента, бивш лидер на БСП, бивш министър на вътрешните работи. Здравейте, господин Здравейте, Миков. Здравейте, добро утро на вашите зрители. Има едно дълго представяне, да, защото сте вземали различни позиции през годините във вашата така политическа кариера. Освен това сте юрист и ще ползвам експертизата ви по отношение на изборното законодателство, за което правят заявка вече политическите формации да променят и да отварят изборния кодекс, но преди това имаме вече ясен резултат. Васил Терзиев е новия кмет на София. Сериозна битка, оспорвана изключително много. Срещу него се справи Ваня Григорова от коалицията БСП. Лявата коалиция, да. С БСП. Да. Какъв е вашия първи коментар? Какво виждате вие в тази надпревара от гледна точка на постижението на Ваня Григорова? Много сериозно постижение. Поздравления за Ваня Григорова. Поздравления за този автентичен ляв прочит на лявото, който тя даде в тази изборна кампания. И който успя и благодарение на личната и харизма, но и посланията, които отправи, да събуди хората с други интереси от, примерно, градската десница, както обикновено идентифицират голяма част от избирателите в София. Доколко това беше гласуване на партийните леви избиратели? Защото госпожа Нинова отчита успех за БСП. Госпожа Нинова умее да отчита успехи, дори тогава, когато губи, като на времето на тази загуба ноември, която автоматически се превръща в голяма победа. Имаше един стар анекдот за спортен коментатор. Но в кръга на сериозното, Ваня Григорова даде пример за поведение на ляв политик в среда, в дясна среда, каквато се дефинира Софийската. Наистина не успява в висока степен, но никой политик не успява да накара хората много по-активно да отидат на избори, да участват в изборите. Защото и тези местни избори в София, в частност, се характеризират с ниска избирателна активност. Това е големия проблем. Но това е пътя. Оформи ли се Ваня Григорова като едно ново лице с потенциал да оглави политически проект в левия спектър? Чуха се вече прогнози, с шеговито намигване дори към госпожа Нинова за това, че Ваня Григорова може да оглави БСП в някакъв момент. Такива неща. Едва ли ще оглави БСП, защото не е член на БСП, а там има изисквания за заемане на позиции в устава, които не дават възможност Ваня Григорова да оглави. Може пък да стане, БСП. Ако влезе в спекулирането. Ами да стане, трябва да изтече стаж, иначе чак да променят устава за Ваня Григорова, едва ли. По-скоро Ваня Григорова може да оглави ляво движение. Защото големия проблем на лявото, всъщност и на дясното има, и в дясно има такъв проблем, е проблема на фрагментацията. Проблема на роенето. Проблема на невъзможността да се консолидира. Тя може да бъде консолидиращ фактор. Тоест да обедини един път БСП с всички останали втори път леви формации. Както се случи с Софийска. Ваня Григорова е откритие на Софийската градска организация. Трябва да сме наясно и централното ръководство с стискане на зъби преглътна тази кандидатура. По какво съдите, че това е така, с стискане на зъби? Ами, защото веднага се попита който госпожа Нинова, защо не е в щаба на Ваня Григорова, а е в централата на БСП. Тя даде обаче сякаш логичен аргумент. Правим анализ, събираме информация, затова сме тук. Оправдания винаги се намират. Но по-големия въпрос е, че Софийската градска организация много отдавна номинира Ваня Григорова. Много отдавна започна разговорите с левицата. Много отдавна успя да създаде около нея един кръг от ляво ориентирани формации. И по този начин Националният съвет до последно бавеше утвърждаването на тази кандидатура. Това е. Имаше промени в листата на кандидатската листа за София, извършени директно на национално равнище, въпреки че Общинския съвет на БСП в София беше утвърдил друго. Така че всичко това се помни, знае се. Иначе Ваня Григорова не е и толкова ново лице. Тя има свой политически опит. Тя участва на европейски избори от левицата. От левицата. С едни много силни, автентични леви идеи. Пак обръщам внимание на това. Тогава обаче не успя. Тогава не успя.
сега също формално не успя, но успя... Не, аз като казвам не успя, за тогава имам предвид като резултат. Сега, ако гледаме резултат, е много по-различен. Резултат е много по-различен, много силен резултат. Най-важното, че той дава надежда, дава перспектива. И от тук насетне ще зависи доколко лявото ще намери пъти, доколко Ваня Григорова ще иска това да консолидира, да обединява. Съществува ли обаче една друга дискусия, една друга сюжетна линия, в която ако другите формации нямаха проблеми със своите кандидатури, Ваня Григорова може би нямаше да се представи толкова добре. И съществува ли тази хипотеза? Тая хипотеза, ако в политиката винаги съществува, но всъщност, акото не важи, важно е какво се е случило. Случило се е това. Аз преди малко споменах, че освен в ляво, в дясно също има тежко противопоставяне, но то е на клиентелистка основа. Докато тук при Ваня Григорова нещата са на съвсем друга основа. Каква е прогноз... Автентично да. Ляво. Как... Посланията. Вижте послания. Ваня Григорова и като образ, и като човек с типичен обикновен происход. Тя няма сребърната лъжичка на кандидата Терзиев. Тя няма онова минало, което обикновено казва, че има политическа класа. Тя е автентичен човек, тръгнал от низините и стигнал до това положение. Благодарение на себе си. Каква е вашата прогноза за това дали и кога, ако Ваня Григорова оглави партия? Тоест, кога ще се случи това? Е, ако не мога наистина да прогнозирам. Има такива амбиции? Това зависи от неща, свързани и с нейните намерения, но в много голяма степен и от готовността на лявото да търси някакво обединение на принципна основа и с промяна на това, което излъчва в момента БСП. БСП би ли предявила такива крачки? Е, аз не знам. Към сегашния момент, от това, което виждате и чувате? Аз не знам, но се страхувам, че в БСП ревността към нещо друго ляво ще бъде възпираш фактор за развитието на такъв процес. За съжаление. Добре, в един от разговорите ни преди време, когато всъщност напуснахте БСП официално, защото вие не сте член на БСП към днешна дата, хубаво е да го уточни отново за нашите зрители, казахте, че бихте се върнали отново в активната политика, ако се появи един смислен за вас по вашите критерии ляв проект. Такъв ли би бил този евентуален проект, който да оглави Ваня Григорова? Да очакваме ли да ви видим под някаква форма там? Независимо дали в ключова или по-периферна, но активна политическа форма. Ако тя продължава тази линия на автентичното ляво, или поне на завръщане към лявото, разбира се, има много фактори извън това, които ограничават един политик да развие политическите си възгледи понякога, то аз бих участвал в такова нещо. То наистина дава друг смисъл на заниманието с политика. На финала на нашия разговор, бърз отговор моля, ще се отвори най-вероятно изборното законодателство, изборния кодекс. Такива са заявките, казах го и в началото на нашия разговор, вече от политици, от парламентарно представените групи. Къде според вас трябва да се промени изборния кодекс? Видяхме недействителните гласове като процент от липсата на машини. Видяхме от видеонаблюдението какво се случваше с хартияните бюлетини, което е сериозен проблем. Не беше само един изолиран случай в Врачанско. Видяхме в последствие и още на няколко места. Надявам се да не е масова практика. Трудно е да ви дам кратък отговор. Разбирам въпроса ви преди да сте довършили. Аз съм участвал и наблюдавал изборите още когато се гласуваше с цветни бюлетини, времето, което вие не помните. И тогава имаше по-висока избирателна активност, по-голяма ангажираност на избирателите, по-висока грамотност в избирателните комисии, ако щете и по-малко манипулации. Манипулациите имат тежест тогава, когато е ниска избирателната активност. Тогава купени и корпоративния вот. И тогава механизмите за купуване, за преправяне на резултати имат тежест. Какво се получава за тези 30 години? Ние постоянно усложняваме и променяме закона, усложняваме изборния процес, водим спорове формални и по този начин, а същото време образователното равнище пада. Тоест обучение и образование. Обучение и образование, образовани хора няма да дават толкова недействителни бюлетини.
голямата причина за недействителните бюлетини... А машинациите с недействителни? Машинациите са по-малък процент. Големият проблем недействителни бюлетини са свързани с това, че маси избиратели гласуват за преференции, без да гласуват за листа за съветници. Значи, и всички го знаят. Означава ли това, че не трябва да се пипа изборното законодателство? И още нещо. Преференциите, уж давайки право на личен избор, заблуждавайки избиратели, защото все пак става въпрос за партийна листа. Много рядко преференциите променят места. Рядко. И вие го коментирате като изключение. Те са изключително добро средство за контролиране на купения вод. Нека и тази дискусия да върви. Добре. Защо не казваме нещата с истинските им... Законодателството едно изречение. Ето това е законодателството. Преференциите се превръщат от възможност за персонален избор и за разместване на листата, която е партийна. Тя не се променя от партийна листа. Ромските барони си вкарват децата в общинските съвети с преференциите. Но те са прекрасно средство за контролиране, на гласуването. Добре, т.е. да обобщим обучение и дискусия по отношение на преференциите. Най-важното обучение и политически идеи, които да накарат хората да гласуват, за да не тежи толкова купения, подправения, манипулирания, фалшифицирания вод. Благодаря ви, господин Миков. Изпращам ви на живо от студиото. Очаквам ви отново, защото те първа ще влезем в дискусията за изборното законодателство. Успешна седмица и на вас. И от